Имран Хан и съпругата му Бушра Биби бяха осъдени на 14 години затвор. Това става ден след като бившият министр-председател на Пакистан беше осъден на други 10 години за изнасяне на държавна тайна. Хан, който беше свален от премиерския пост от опонентите си през 2022 година, вече излежава 3 годишна присъда след като беше признат за виновен за корупция. Той заяви, че многобройните дела срещу него са политически мотивирани. Ай, имран хан, ки Имран хан не се страхува от наказанието, нито пък ние се страхуваме. И за всички хора, които бяха вкарани в затворите, ние ще се обърнем към Върховния съд още веднъж. Обращаме се още веднъж към председателя на Върховния съд с молба всички невинни хора, които са в затвора, да бъдат освободени в този момент. Хан запазва огромната си популярност в цялата страна, но пък му бе забранено да се кандидатира на вота на 8 февруари. Партията му Пакистан Техрек Инсаф също се сблъска с ограничения при провеждането на кампанията. Все още не е потвърдено, но се смята, че Хан ще може да изтърпи присъдите едновременно. Бившият премьер и международна крикет звезда е задържан от август миналата година. Съпругата му Бушара Биби, която бе пусната под домашен арест, също се предаде в затвора. Тя не е позната на широката публика, тъй като по време на мандата на съпруга и тя не се появяваше често в публичното пространство. Двамата се ожениха през 2018 година, няколко месеца преди Хан да бъде избран за министър-председател. И двамата категорично отхвърлиха обвиненията, повдигнати срещу тях от пакистанския антикорупционен орган. Според обвинението те са продали или откраднали държавни подаръци, които са получили, докато са били на поста с цел лична печалба. Предполага се, че сред подаръците има комплект бижута от престолонаследника на Саудитска Арабия.